Това видео може да не види бял ден, защото е проба. Искам да видя как снима камерата. И няма нещо специално за снимане. На разходка с колелата сме и сме на Пензан сме. Което е някаква гара. Ама май не е такава гара, на която не отиваш на някакво конкретно място, ами като атракция. Ако има смисъл това, което казвам. Така си мисля аз. Сега ще покажа. Ето за това говоря. Това е едно село Битън до нас. Сетих се. Добре, хайде пак да пробваме. Значи, на Avon Valley Railway сме. Тоест, наистина е атракцион. Просто, както винаги, речника ми е изключително богат. И информацията, която поднасям, е изключително добре поднесена. Не си взехме веригите за колелата и сме си ги оставили така на свобода. Да, общо взето влака е като българските, наистина. Ето. Така изглежда и качваш се 5 паунда с това билета и ходи по линията, която всъщност не е линия вече. Тук има нещо да ми харесва. Ползвам си GoPro. Ето, всъщност е това интересното. С този влак някога стока се докарвали и ето как показват. Това ми харесва, че пише остава. Виждаме ли се? За първи път снимам с GoPro-то и не съм сигурна какво се вижда и какво не. Има табелка, на която пише Please note that these are not real pigeons. Please do not sit on the cages. Thank you. Добре, кой идиот може да си мисли, че това са real pigeons? Did you see that? That's brilliant, and look what it says here. Please note these are not real pigeons. Hello, doggy. Да. Значи плащаш, пишеше 5 паунда, че е тикета. Ма не знам, 5 паунда само за предницата или за вагон ресторанта. Сядаш и все едно като Ориент Експрес, ама на сел Битън. Така като ми изгасне камерата, не съм сигурна. Това се казва Марта. Виж, това е първа класа сега. В някакви моменти, между другото, виж, нищо не се вижда и не знам снима или не снимам. Чакай да видим какво пише на тази табелка и да се връщаме, защото всеки вагон си има име. Марта, Дорис и така нататък. Да се връщаме, защото някой може да си хареса колелата ни. Да, така. Това е общо взето. Не ми е дошъл нашийника, нагръдника за камерата, за съжаление. И не мога да показвам красивите места, през които минаваме с колелата. Но друга седмица ще ми дойде и завземам YouTube. Така, малко кратко видео за Райли, тъй като все обещавам да покажа апдейтите, но не го правя. На 95% е готов. Седалката ми се намира в момента в Белгия. Не знам защо, но така е, тракнах. И не съм си сложила... но иначе, едно от нещата са изключително важни.
Ето това тук. И като карам, това се върти. А другото, освен кошчето, показах ви детското кошче, което супер добре пасва. А другото е на спиците. Съм сложила и такива пчелички. Ето това е. Да. И огледала си служих. Ето. Да, точно така. Всъщност са много добри огледалата, защото днес ги пробвах и доста помагат. Това е красота наземна.